От години жителите на Мартен се борят с замърсителите на въздуха. В индустриалната зона се намират над 40 фирми за химическа промишленост, машиностроене и текстилна преработка. При сегашното положение доста често се усеща неприятна миризма, която не мога да кажа с точност откъде идва, но се предполага. Общинският съвет предлага да се промени статута на индустриалната зона, а това според хората в Мартен ще позволи още заводи да се заселят близо до града. И нашите притеснения са следните, че ако това се случи, това дава възможност за изграждане на такива производства, които биха били опасни както за околната среда, така и за нашето здраве. Също така се притесняваме, че нашите екологични проблеми биха се задълбочили. Те са непрекъснатите миризми, които се усещат в Мартен. И ако са още предприятия се построят, предполагам, че миризмата, която е неприятна, ще бъде по-голяма. Ами през лятото мога да кажа, че се усеща малко повече. А кметът на Мартен иска да запази предприятията, защото създават работни места. Държи обаче те да спазват екологичните норми. Статутът им дарен на по-голямата част за чисто производствена. И сега даже да се приеми, че статута на площадката е предимно производствена, по закон, по нареда, по ЗУТ, те си остават със същия статут чисто производствена. Нищо, че зоната е предимно производствена. И се получава следното, че евентуално тя, ако решат да си променят производството или някой друг ги купи, реши нещо друго да прави от това, което тя прави, тогава евентуално трябва да се съобразят с предимно производствено. Жителите на Мартен са категорични, че няма да отстъпят. Би следвало да се опитат всички механизми, преди да се предприеме каквото и да е форма на неподчинение, било то протест, затваряне на пътища и така нататък. Смятам, че това е крайна мярка, която е редно да избегнем по всички възможни начини. Подписката ще бъде представена на заседание на Общинския съвет.